майстор. На корена как лъзга веднага, мамале. По-бавно върти он това. Плавно, плавно. Бавно вървят, разбираш. Аз не мога да карам за четиритакта, на мен ми се струва, че много бавно карат. Искаш малък да Не, твой мотора го иска, не аз. Да. Има някъде, просто до както трябва да върви по-бързо. Ето Чичко Фарс, очакваме. Ето захапа. Как искам да се изтърбуша и тук и това. Evo, kako vam prvi rekomba, evo, kak je kalata. Evo, Аре, ще имате псон, ден. Ден ще имате попърди. То умре. Майстор, вижте го, че какъв голям език има. Толкова, да му се не надяжа.